Текили няма ли бе, сърце? Дай поръча ти текили. Ай, стулка текила, да виж, ще направим. Епи, спи ги, бе, трета, бе. Ти, каснете вие, бе. Ходиш, каснете ми. Е. Жената, дека право погледаш. На жената ли? У петите. Петата, ако е мазна, значи и путката й е мазна. Петата се гледа на жената, петичката. Разбираш ли? Ако пета нема, ако е скапана, а не я била, фърли и там. И шо ти, дека гледаш право, бе? Фацата ли я гледаш? Шо ги гледаш? Цицки ли? Кой е цицки, бе? Петата й се гледа, петагата. И ако я на нея... Бе, жените се, аз зависи ако ми е какво. Например, те я... Дека ке ме гледат? Лалето ке ме гледат? Лалеце, вокал, голем. Зависи от човекове, момче, бе. Ти нещо не ги разбираш ти вие работи. Здраво, Теванка!